Здравейте! В това видео ще ви покажа как започва моя ден обичайно. Първият продукт, с който започвам, това е гел за пеене алоe с колаген. По принцип ги редувам геловите за пеене с алоe. Това е с колаген и е подходящо за хора с проблеми, свързани с опорно-двигателния апарат. Ето, 3 пъти по 30 мг е добре да се пие дневно. Една капачка 10 мг, т.е. 3 капачки е 30 мг. Това е за пеене алоето с колаген. Другият продукт, който също е част от моя ден, това е пробаланса. И е комбинация от минерали и микроелементи като калций, калий, натрий, мед и спомагат по 4 таблетки. 3 пъти по 4 са пиви по принцип и спомага да нормализираме алкално-киселинния баланс в нашия организъм. Това са витамините Витаактив, които спомага за нашата жизненост и осигурява тялото с 10 витамина. Това са витамини от група В, витамин С, Е и витамин Д също така. И с една лъжичка си осигуряваме дозата дневни витамини. Аз не ги меря точно. Ето какво представляват. И другия продукт. Това е омега-3 масните киселини, супер омега, които се грижат за здравето на нашия мозък и нашето сърце. Омега-3 масните киселини не може да си ги синтезираме в организма, затова е добре да ги набавяме чрез хранене или добавки. Предимно се съдържат в храни, в риба и морските храни и едва ли консумираме достатъчно, за да си ги набавим чрез храната. Също така са много подходящи сега в есенно-зимния период, тъй като няма толкова слънчева светлина и хората са предразположени на депресия. Подходящо са и за хиперактивни дечица, само че капсулките са малко по-големи и може да се просто да се отвори и да се пие. Да се среже капсулката, да изтече тъй нареченото рибено масло. Знаем, че за да сме здрави, наистина трябва да се грижим за здравето, а не само да казваме колко е важно здравето, а всъщност ние не предприемаме необходимите мерки и не правим нужната превенция. Желая ви да се грижите малко повече за своето здраве, а не когато наистина настъпят някакви здравословни проблеми. Хубав ден!